Да, това е продължението. Този крипър как гръмна. Сега ще запълня, всъщност ще дам на паза, за да го запълня. Да не го гледате. О, зарежи няма го пускам, няма го напълвам. Сега ще намеря тук някъде мина. Някъде там ще отида. Защото нямам айрон. Този гаден лак. Къде има? Ще дам направо на пауза и като намеря ще пускам клипа. Всъщност хора ще се прибера, защото виждам, че огладнявам. И ако ще търся мина, би трябвало да се запаси с кирки. Защото няма как ето е така да изровя всичко. Готови са пържолите. Сега да хапя малко. Опа. Така. Фак. Де ми отиде дървото. Съжалявам за този лак. И мен ще много ме нерви. В миналия епизод защо нямаше такъв лак. Това... Още малко. О, както виждам, този саплинг вече е пораснал. Още едно. И всъщност не е повече. Да. Нищо не съм намерил гъби. Ще ви покажа как се прави купа за супа. Но не сега. Ще направя две кирки. Един меч. Тоест два. Да, два. И лопата. И от нея две. И май за сега е това. Чакай да ви покажа как се прави купа за супа. Ето така. Ето 4 купи. Ще ги сложа в честа. И санта, и болната, волищата, вълната, камъката, всичко, което ми трябва. И тези инструменти ще се нарези ето така. Тези също. Ето така. Сега ще започна да робя долу. Дано да попадна в някаква мина на зомбита или нещо такова. Както
си помислих. Ето Айрон, тъкмо за код съм дошъл. Добре да се направят торчове. Че трябва ще ми стигнат за кофра, но... трябва да се върна. Още едно Айрон. Умеше дал на пауза да ресна играта, че този лак ме нерви. Ще ресна също и да се върна в къщата, вместо да гледате. И сега се връщам. Ето, върнах се в къщата, сега ще направя торчове, но този шибан лак не е спрял, както виждате. Ще направя още пръчки за повече торчове, искам да съм запасен с торчове. Да, 40 ще ми стигнат. Сега... Този айрон ще го оставя да се пече. И сега пак се спускам в мината и както гледам опатката ми на свършване, но аз съм си направил две. Аз я зарових за по-лесно. Но гадното е, че цялата е във вода и ще трябва да плувам. Но нищо. И да знаете, че вече не съм на... то не е толкова голямо. Вече не съм на мирно. Така че в мините зомбитата може да ме нападат. Супер, намерих си айрон. Ще покапая още малко надолу. Мога пък да видя нещо. Още малко ще го покапая и ако не видя нещо, спирам. Yes, iron. Супер. Още малко мога да намеря нещо друго. Не, няма нищо. Ще се връщам. И сори за този гаден лак. Ако има глина, ще се взема. Но няма. Във време за спане много е тъмно. Като заспя, ще спирам епизода, защото е време вече. Като гледам, остава много малко време до края на клипа. И това беше всичко от мен. Не. В момента кил на това зомби и ще свърши епизод. Това така е. Лама. Аре. Айде, ма не искам кожите. Вземай си кожите. И това беше всичко от мен.